Търговци ще имат възможност да предлагат стоките си на площад Христо Ботев във Враца по време на предстоящите празници. Община Враца обяви, че отдава под наем 10-те дървени къщички, които бяха монтирани преди коледните празници. Те ще могат да се ползват за предлагане на различни стоки за периода от 10 февруари до 10 април 2018 година. В местната администрация вече се приемат заявления от търговци, желаещи да се възползват от предложението. Те ще имат възможност да продават великденска украса, дребноразмерни стоки, играчки, ръчно изработени сувенири. Своята продукция ще могат да предложат и майстори на сладкарски изделия и лакомства, ядки, както и такива, които да предлагат типични за предстоящите празници храни и напитки. Те ще могат да извършват търговска дейност срещу такса за ползване на съоръженията за целия период от 2 месеца в размер на 300 лева. Заявления за ползване ще се приемат в информационния център в сградата на община Враца до 5 февруари. Комисия от общинска администрация ще разгледа постъпилите заявления, ще класира и определи търговците, които ще участват във Великденския базар.